Ние не ги виждаме, не ги чуваме, но те са навсякъде около нас. Във въздуха, между сградите, в полетата и под земята. Това не е просто интернет. Това е инфраструктура. Невидима, но критична. Мрежи, които свързват системи и управляват процеси, без да ги забелязваме. Но как работят тези мрежи и защо стават все по-важни? В основата стои компютър нетворк. Това е система от устройства, които са свързани помежду си и обменят информация. Мрежата е система от възли, които обменят информация. Всеки възел може да бъде устройство, сензор или робот. Но комуникацията не е случайна. Тя се управлява от Network Protocol. Правила, които определят как се предава информацията. Всяка мрежа е баланс между три неща: скорост, обхват и енергия. И този баланс определя къде може да бъде използвана тя. Традиционните мрежи са създадени за хора. Wi-Fi е бърз, но ограничен. Cellular Network, това са мобилните мрежи като 3G, 4G и 5G, които използваме на телефоните си. Те са мощни, но енергоемки. Основните проблеми са ясни: ограничен обхват, висока консумация на енергия, висока цена, зависимост от инфраструктура. А какво става, когато устройството е в гора или в планина, или трябва да работи с батерия години? В този момент класическите мрежи представят да бъдат решение. За да разберем защо това е проблем, трябва да погледнем как работят тези мрежи. Wi-Fi използва високи честоти, които позволяват бърза скорост, но трудно преминават през препятствия. Това означава, че сигналът отслабва бързо, особено в сгради или на открито. Мобилните мрежи от своя страна разчитат на клетки. Всяка една от клетките покрива определена зона. Но всяка клетка изисква инфраструктура, антени, захранване, поддръжка и най-важното – постоянна комуникация. А това е проблем, когато устройството не трябва да бъде постоянно свързано. И ето тук се появява нов тип комуникация – Low Power Area Network. Мрежи с ниска консумация на енергия и голям обхват, създадени специално за устройства, които изпращат малко данни. Тези мрежи променят логиката. Не се стремят към скорост, стремят се към ефективност. Малко данни, рядко предаване, на огромен обхват. Това позволява устройствата да работят с минимална енергия и да бъдат разположени почти навсякъде. LPWAN работи по напълно различен начин. Вместо постоянна връзка, устройствата спят през повечето време. Те се активират само когато трябва да изпратят данни. Това намалява консумацията драстично. Освен това, сигналът се предава по ниски честоти, което позволява по-добро проникване през препятствия. Това означава, че една антена може да покрие огромни площи. И точно това прави тази мрежа толкова подходяща за инфраструктурата. Една от ключовите технологии тук е LoRa. LoRa не е просто мрежа. Тя е начин сигналът да стигне там, където нищо друго не може. Тук LoRa блести в планини, в гори, в региони без инфраструктура. Но за да функционира като система, тя използва LoRaWAN, протокол, който определя как устройствата изпращат данни към централни точки, наречени шлюзове. Архитектура, при която устройствата изпращат данни към централен шлюз, който ги предава към сървъри. Това означава,
километри обхват, години живот на батерията, хиляди устройства в една мрежа. Една от причините LoRa да бъде толкова ефективна е начинът, по който кодира сигнала. Технологията позволява така нареченият чирп модулация, сигнал, който се променя с времето. Това позволява той да бъде разпознат дори при много слаб сигнал и шум. В резултат, устройствата могат да комуникират на разстояние от десетки километри. Но това има цена. Скоростта е ниска. LoRa не е създадена за видео или големи данни. Тя е създадена за малки, но критични съобщения. Например, в отдалечени райони мрежата позволява мониторинг на околната среда, без нужда от класическа инфраструктура. В земеделието сензори измерват влажност и температура, данните се изпращат чрез LoRa и системата автоматично управлява напояването. Различните мрежи решават различни проблеми. NB-IoT, съкръщението от Narrowband Internet of Things, което означава тяснолентова мрежа за устройства, е технология, използваща мобилните оператори, но оптимизирана за малки количества данни и ниска консумация. Тя предлага надежност и стабилна връзка. За разлика от LoRa, NB-IoT използва съществуващата мобилна инфраструктура. Това означава по-добра стабилност и контрол от операторите, но също така означава и зависимост. Устройствата трябва да работят в рамките на тази мрежа. От друга страна, NB-IoT предлага по-добро качество на услугата, особено в градска среда. 5G предлага скорост и ниска латентност. LoRa предлага независимост и ефективност. Няма универсално решение. Има екосистема от мрежи, които работят заедно. Когато мрежите станат достатъчно надежни, се появява нов слой – Robotics. Роботите вече не са самостоятелни системи. Те са част от мрежа, част от инфраструктура. За да разберем ролята на мрежите в роботиката, трябва да разграничим три нива. Първото е възприятие, събиране на данни чрез сензори. Например, автономен трактор измерва влажността на почвата. Дрон засича температура и движение от въздуха. Индустриален робот използва сензори за позиция и натиск. Второто е обработка, анализ и вземане на решения. Данните могат да бъдат изпратени чрез Low Power Area Network към сървър или облачна система, където алгоритми определят какво трябва да се направи. Например, системата изчислява, че дадена зона има нужда от напояване или че роботът трябва да промени маршрута си. Трето действие е изпълнение на задачата. Роботът получава команда и реагира. Например, напоителна система се активира автоматично, дрон променя посоката си или индустриален робот регулира движението си. Мрежите свързват тези три нива в едно цяло. И тук се появява ролята на технологии като LoRa и LoRaWAN. Те позволяват на устройства и роботи да комуникират на големи разстояния с минимална енергия. Това е критично в среди без инфраструктура, като земеделие, екологичен мониторинг или спасителни операции. В индустриална среда се използват по-бързи мрежи, но в отдалечени райони, ограничени условия, LPWAN решенията са незаменими. Това създава колективно поведение, като при Swarm Robotics. Пример.
В индустрията Industrial Automations създава синхрон между машини. В земеделието LoRa мрежи позволяват покриване на огромни площи. В спасителни операции роботи комуникират дори без стандартна инфраструктура. Без мрежа роботът е ограничен. С мрежа той става част от интелигентна система. Мрежите стават по-тихи, по-незабележими, но и по-важни от всякога. Те вече не са просто връзка между устройства. Те са основата, върху която се изграждат цели системи. Системи, които усещат, анализират и действат, без човешка намеса. От сензорите в полето до роботите, които взимат решения. Всичко е свързано. Всичко е част от една по-голяма структура. И докато тези мрежи продължават да се развиват, границата между инструмент и автономна система започва да изчезва. Въпросът вече не е как комуникират машините, а докъде може да стигне една система, която вече не се нуждае от нас, за да функционира. За още такива видеа в канала, харесайте, абонирайте се, споделете и коментирайте.